Винаги съм била такава. Когато искам нещо, аз винаги съм си знаела, че ще имам поне 2 деца, ще живея в къща, ще пътувам много. И след диагнозата трябваше да реша или да живея като болен човек, който да го мисли всеки ден това нещо, че има някакъв проблем, или просто да си изпълня нещата, които винаги съм си искал. И въпреки, че на моменти си е доста трудно, аз вече съм с 3 деца, живея в къща, пътувам много и ми се случват нещата, смея да твърдя, по най-добрия начин, който може да се случи. След първото ми раждане имах проблем с спането, изпотявах се вече. И тогава докторите казаха, че съм с следродилна депресия. След известен период майка ми забеляза, че имам някакво подуване на врата. И при ехографския преглед стана ясно, че жлезата е много увредена и в левия, и в десния дял. Съответно се свързах с хирург, който ме посъветва да си кърмя бебето до 4-ти месец, след това да ме оперирам, но ние се разболяхме с бебето и се наложи спешно да ме оперират. Тогава отстраниха жлезата и стана ясно, че вече съм с карцином. След премахване на жлезата се налага заместителна терапия с хормон, който ендокринолога ти го определя като доза. Той всеки организъм го усвоява по различен начин, затова няма стандартна формула. Трябва след месец да си пуснеш такива кръвни изследвания, които да покажат чрез хормоните, които се изследват, дали са ти достатъчни тия лекарства или ти трябва още, или да ги намалят съответно. Когато си с карцином, съответно дозата трябва да е по-висока, защото хормона потиска развитието на тумора. И когато на 6 месеца трябва да се направи контролна сцинтиграфия, този хормон трябва да се спре. За 1 месец се спира хормона. При мен след втората седмица без хормон, аз почвам да напълнявам, задържам течности. Като казвам започвам да напълнявам, качвам кило на 2 дена нагоре. Значи 8-10 кг ги качваш за 2 седмици. Движенията ми стават в последния етап, там последните дни, много затруднени, ставите ме болят, костите ме болят, трудно се движат, трудно ходя даже. Абсолютно непълноценен човек си. Нито за себе си, нито за околните. Това неминуемо мен ме мачка. Мачка ме психически. Защото ти не можеш да обгрижваш децата си, не можеш да си сипиш. Аз специално не можех даже да се обслужа. Последните дни ми е невъзможно, много зле се чувствам. Чувства се като инвалид. Да, трудно си ми екзавити. Това ми е движението просто. Ти си като флегматик ставаш. Не можеш да се движиш. Изтръпват ти краката. Точно както едно изтръпване, дето ти лазят мравки. Ръцете, краката, мускулите. И е много неприятно това усещане. Не можеш да спиш. Ти искаш само да лежиш. Искаш само да лежиш и да минат тия дни. Защото те боли, буквално те боли всичко. Не мога да си представя хората, които ходят на работа. Въобще как се справят там. Ти когато си такъв, си изнервен, всичко те дразни, шум. И когато си толкова... Ти се чувстваш непълноценен. Аз не мога. Мисля, че всички хора, когато са подложени на такова нещо, си взимат отпуски. Не мога да си представя, че някой може да си го
причини това нещо да продължи да ходи на работа. Особено последните 2 седмици. Първия път, когато спреш хормона и се чувстваш толкова зле, не вярвам дали има някой, който не си мисля, че болестта се развива, рака ще го пребори, в смисъл такъв, че защото те ти обясняват докторите, че хормона потиска развитието на тумора. А в момента, в който го спреш, почне да се чувства зле и ти неминуемо си мислиш, че той се развива. Старая се те да не го усещат, въпреки че те ме виждат. Те ме познават, когато съм в кондиция и когато ме виждат, когато не съм добре. Бабите се опитват да компенсират вниманието, обгрижването и да не усещат децата. Да не им липсва нищо. Те ме гушкат, идват те при мене. Така. Но фактът, че се чувстваш слаб и така зависим, мен това ми действа най-зле. Всеки човек си има неговите си моменти, неговите си разбирания, но мен това ме мача. И ако има някакъв вариант това нещо да се прескочи, да не се чувстваш такъв слаб, толкова слаб, мога да си правя изследвания през месец. Отлагала съм ги, за да не си го причиня това. Аз съм много силна физика, психика, смея да твърдя, а не мога да си представя хората, които са по-слаби, по-немощни и психически, и физически. Не знам как го изкарват този период. През годините се запознах с много доктори, ендокринолози, радиолози, хирурзи гръдни, с които съм разговаряла и даже с някои съм станала и малко по-близка, които са ми обяснили, че има вариант да се пропусне този период с спирането на хормона и имало някакво хапче, което се приема еднократно, блокира хормона, провежда се изследването или лечението и след това пак си почваш хормона и си много добре, не минаваш през цялата тази драма, която се случва с теб и около теб, с близките ти хора. Но не съм знаела никога, че го има по здравна каса. Има някакъв вариант да се набави. Винаги са ми казали, че е много висока цената на това хапче. А ти в един момент си мислиш, че защо да ощетяваш семейството си сега. В крайна сметка, нали, то не може всичко да се върти около тебе, колкото нищо, че имаш проблем. Нали. Нашата тайна, коя е нашата тайна? Много те обичам! Мамо, и аз те обичам. Много те обичам, като ти ме взе. Добре, слънце. Не закръвам. Звезди, всички звезди. Чакай много. И най-вероятно децата ми дават сила и са катализатора на всичко, защото когато ми поставиха диагнозата, първото ми дете беше на 3 месеца бебе. Нямах много време да мисля за себе си. Това трябва да го изключиш. Свети ти една лампичка така на подсъзнателно ниво, че има някакъв проблем, защото аз все още имам проблем, аз не съм го изчистила. Мен не са ми казали, ти си здрава. Тиреоглобулина ми все още е висок, когато го изследвам, а трябва да е 0. Но така, в нормални граници и смятам да продължавам по същия начин да живея. Пожелавам си децата ми да са живи и здрави и аз покрай тях да им се радвам още дълги години. Чао, камера! Ние тръгваме!